Здравейте! Ние от For Decor, освен с доставката и монтажа на подови, настилки, врати и мебели, се занимаваме усилено и с доставката и монтаж на стенна декорация. Днес искаме да ви представим една стенна декорация, която идва от Полша и е на марката Vox. Казва се Linerio. Linerio е доста интересен продукт, който през последните години се наложи много на пазара, поради качествената изработка, лекота, рециклируемост и изключителни вариации, които тя предлага. Панелите общо взето се предлагат в 3 различни размера – S, M и L размер и в 6 цвята. Доста е предпочитана и за хора, които искат сами да си я монтират. Самите панели трябва да се поставят в стаята 24 часа преди монтажа, за да могат да се темперират. Повърхността трябва да е равна и да е почистена. Трябва да се махнат всички контакти. Самите панели позволяват различни монтажи по диагонал, по ширина, по височина и всеки може сам да монтира така, както прецени. Не е необходимо винаги да се ползват и ръчни циркуляри, а може да се ползва за монтажа и зегета, агушлайфи. А закрепването за стената става чрез монтажно лепило. След като всичко е било готово, може да се премине към самия монтаж на панелите. Винаги се започва отляво надясно и отдолу нагоре. Ако има някакви особености, те лесно могат да бъдат изрязани, така че панела да пасне перфектно за стената. Чертаем си една линия, която е за начало на монтажа и след това на тази линия си правим белязки. Оттам насетне следва самото полагане на панелите. Като е хубаво, преди да се започне да се слагат тези неща, да сме убедени в точния размер на стенната декорация, която трябва да положим на тази стена. След полагането на стенната декорация е хубаво веднага да се сложи нивелир, за да се види дали самото начало и подвеждането на монтажа става правилно. Самите декоративни елементи, които Linerio предлага, са както универсални профили, които могат да се ползват като рамка отгоре и отдолу, така има и започващи. Казват се ляв и десен профил, които могат да се сложат за начало от лявата страна и за финал от дясната страна. Отделно, самата серия Linerio, поради това, че е подходяща за хора, които искат сами да монтират, позволява и всеки един човек да го направи по негово усмотрение, защото винаги има нестандартни адреси, на които трябват и специални решения. Ако вие не можете да вземете това решение, ние от For Decor сме професионалисти в това. Ще изпратим екипи, които ще монтират закупената от нас стенна декорация. Доста интересно може да се ползва и подрязването на 45 градуса. То се използва най-често, когато трябва стенната декорация да обличе даден ръб. В видеото по-долу виждате как това може да се случи и ще видите и какъв е крайният ефект. Linerio е сравнително достъпна стенна декорация и може би заради това през последната година бележи изключителен ръст в продажбите, защото хем е лесна за монтаж, хем е и достъпна. For Decor
като фирма, която монтира и доставя, с лекота предлага този продукт, защото ние сме убедени в неговото качество и за това го имаме изложено и в нашите магазини. Може да го разгледате във всеки един от нашите модерни шоуруми и да го поръчате. А също може да го поръчате и директно в сайта ни www.for-decor.bg. Заповядайте! Очакваме ви!